Пътият кръг от планински автомобилен шампионат на България бе по трасето от град Шипка към връх Столетов. То бе с дължина 8300 метра и разлика в височините 460 метра. Стартовия лист имаше записани 31 пилоти, между които целият наш автомобилен елит. Състезанието бе спонсорирано от фирмата Shell България AD, които осигуриха и наградите за състезанието. Първоначално по-планиско бягане бе обявено като международно и на него трябваше да бъдат поканени наблюдател на ФИА, за да може то да бъде включено евентуално в календара на Европейското първенство до година. Но тъй като не се получиха заявки от чужбина, тази процедура бе отложена. Независимо, че нямаше чужди пилоти, директорът на състезанието Николай Момчев и всички от организационния комитет си свършиха перфектна работа. Това е автомобилът на Георги Петров, Ford Escort Cosworth с номер 1. Георги Петров отдавна не бе печелил на това трасе. Сега победи, както правеше това на времето с ладите, като подобри собствения си рекорд от миналата година и постигна време 4 минути 24 секунди и 79 стотни. Георги Петров бе най-бърз си в двата манша, а рекордното си постижение направи от първия. С този свой успех Георги Петров извоюва само седмица, след като спечели рали Сливен и си осигури титлата в рали първенството. Но от планинското още не е шампион. Трябва да победи в още едно състезание. Както в предишния кръг в Кюстендил, Иван Топлодолски показа, че е в отлична форма. Ето автомобила на Иван Топлодолски. Колата му също бе добре подготвена. Специално може би за този ред състезание. Иван стане втори в генералното класиране, както бе и на предишния кръг. И бе на 3 секунди пред Стоян Колев, който му беше основен конкурент на постъпите към връх Столето. Изглежда, Стоян Колев цяла година няма да може да се отърве от ядовете със скоростната кутия на автомобила си. И Шипка неговите механици, Румен Манолов и Митко Такев, я разглобяваха цялата нощ преди старта. Разглобяваха и най-накрая да го изкусориха нещо, което да може да му върши работа на самото състезание. Заради тази скорост на пътя Стоян не успя да стартира втората тренировка в събота, но състезанието кара. Отказа се на другия ден, че пък няма гуми, а за втория мач взема заем от конкурентния клуб Бизет. Все пак успя да се класира на трета позиция в генералното класиране, но вече няма шанс да гони шампионската титла, тъй като остава два кръга в Пещер и в Рогозен. В група N най-бърз бе Илия Геров от Кремиковци с Ford Escort Cosworth. Той наистина кара страхотно през този сезон и вече сериозно заплашва да отнеме титлата на миналогодишния шампион в групата Тихомир Зайков. Само преди седмица Тихомир направи чудеса на Рали Сливен, като с бясно каране успя да стопи огромна разлика. Сега обаче не му вървеше. Причината бе в двигателя на колата, който след 3 дни, след 3 сезона каране, вече съвсем бе издъхнал. Както самият той каза, ревизия на мотора е необходима. Ето го Тихомир Златков, ревизия на неговия мотор е необходима, но няма пари да я направи. Сега той остана втори след Илия Геров в групата, а третият е Валентин Антов с Ford Sierra Cosworth, който наистина кара много силно на това състезание. Виждате в момента автомобила на Сашко Каранов, биш скиор алпиец. А това е Боби Димитров, който се класира четвърти в групата, група N. От Химинпорт, той пък в първия мач имаше проблеми с бензиновата помпа, тя отказа да работи и едва завърши мача. Във втория всичко бе отпадено, но бе загубил доста ценни минути.
При автомобилите Лада най-бърз бе Димитър Георгиев от Автотранспорт, който сериозно се кандидатира за шампионската титла до 1600 кубически сантиметра. До 1300 кубически сантиметра спечели Юлиан Серафимов от Бизет. Тодор Тотев с БМВ за пето място в класирането. Кара много силно, но изглежда колата му повече бънджи, отколкото речи. Той е взел от Илия Чубриков преди две години. Тя е пригодена специално за автомобил. Ето го е от Тихомир Златков, който се оплакваше непрекъснато от слабата мощност на колата си, а и от проблеми с спирачките, които блокираха на места. Вероятно Георги Петров ще положи всички усилия в следващия кръг в Пещера да спечели шампионата. Планинския, както направи това със Рали шампионата на България. Ето на почнете следвича Георги Петров, Ирина Топоговски, Стоян Колев, Илия Геров, Тихомир Златков.